Казвам се Веселка Цочева-Донкова. Повечето хора, с които работя, ми казват Вес. В професионален план в последните 20 и няколко години нося на ежедневна база 3 професионални шапки. Шапката на предприемача и бизнес лидера, шапката на професионалния коуч и също така шапката на обучителя за лидери и екипи и професионални коучове. Иначе в чисто личен план бих се описала като много любопитна, по-скоро неспокойна и също така действена. Мечтая да видя едно действащо гражданско общество. Много се бунтувам на липсата на заинтересованост и ангажимент. И по някакъв начин твърдо вярвам, че зад действието се вижда намерението. Обичам действието, не обичам много да се говори за нещата, повече обичам да видя, че се случват. Разказвайки за това какво правя като коуч, бих започнала от нещо, в което много вярвам. А то е, че в наши дни проблема не е, че не знаем, а по-скоро проблема е, че не правим това, което знаем. И съм убедена, че разликата между двете е функция на това, че много често нямаме ясен фокус или пък ни липсва достатъчна увереност в себе си, или по някакъв начин енергията ни, импулса ни за действие затихва, много често по много прозаични причини. Умора, изхабяване. Та като коуч всъщност аз подкрепям хората, с които партнирам, да имат ясен фокус по отношение на това, което искат да направят или по отношение на това, което искат да бъдат. Подкрепям ги в това да изградат здравословна представа за себе си, едновременно реалистично и в същото време оптимистично разбиране, убеждение, вярване по отношение на средата, което само по себе си не е лесно. Хем да си реалистичен, хем да си оптимистичен. Не на последно място служа като подкрепящ елемент в това човек да се задейства и не просто да се задейства, но и да е постоянстваш в усилията си. Много ми харесва описанието за професията на моя първи преподавател в материята и по-настоящен бизнес партньор. Тя казва, че ролята на коуча е да фасилитира разговор между човек и неговата или нейната по-мъдра версия. Вярвам, че това е и моята роля всъщност. Мисля за себе си като за човек с късмет. За съжаление обаче не всички хора са в същата ситуация. А пък вярвам, че за едно общество може да се съди по това какво се случва с най-уязвимата му част. Вярвам в позицията, че от нас зависи най-уязвимата част на обществото и още цялото общество да еволюира. Ако към това добавя и позицията ми на родител, искрено ме вълнува какво оставяме след себе си. Не искам да сме длъжници на следващите поколения. И всъщност, когато говорим за помощ, ние всъщност говорим за създаване както за себе си, така и за другите. Аз лично имам очаквания към обществото и вярвам, че всички ги имаме. И съм убедена, че разликата между очакванията и тяхното материализиране е активното действие на всеки един от нас. Много обичам да се вглеждам и да се вслушвам в думите. Доброволчество е сложна съставна дума, съставена от добро и воля. И всъщност за мен доброволчеството е точно това. Волята да правиш добро. Вярвам, че живеем в един предимно транзакционен свят и в него е много лесно човек да изгуби усещане за смисъл. Доброволчеството е свързано най-вече с каузите, които подкрепяме. Поне от моя гледна точка, не толкова с действието ни, колкото с явната, гласна и чрез действие изразена подкрепа за каузата. И вярвам, че всъщност каузите са това, което дават усещането за смисъл. Освен това, каузите ни приближават до хора, които по някакъв начин споделят ценното за нас. Каузата ни свързва като общност. По някакъв начин ни дава усещане за принадлежност. Повечето от каузите ме намират. Имам голям късмет да оперирам, да живея в среда от хора с големи сърца и всъщност те, запалвайки се за нещо, успяват да разпалят и искрата в мен. Има и каузи, които търся съвсем умишлено,
Имам двама сина, които са продукт на образователната система в България. Тяхната разлика е 9 години и е изумително как нищо или малко се променя за такива съществени периоди от време. Много ме вълнува промяната на системно ниво и това са каузи, които всъщност търся проактивно и с интерес. Искреният ми отговор е, че никога не съм се замисляла по тази тема, защото продължавам сляпо и дълбоко да вярвам в добрата воля и енергията на човека. Давам си сметка, че има и прагматична страна, най-малкото от времето, във връзка с времето, което се инвестира. Вероятно има някакви добри практики някъде, които биха могли да бъдат взаимствани. За мен всяка една организация, без значение колко е голяма, е общност. И без значение колко е голяма общността, тя може да даде мощен тласък на смислени каузи. Представете си една голяма организация, колко мощен тласък може да даде. Организацията би могла да мобилизира хората, които имат споделени ценности, споделени идеи в много адекватна посока. Това в крайна сметка е нейния смисъл, също така като икономически субект. И тази енергия, впрегната в нещо, което не задължително е прагматично, а напротив, по някакъв начин идеалистично, ще позволи не само постигането на мащабна промяна, но също така и създаване на усещане за смисъл, за нещо по-голямо, за което хората, които са част от тази организация, всъщност живеят и работят. Вярвам също така, че всяка една организация не функционира независимо от заобикалящата я среда. Тя е функция на обществото, в което работи, в което функционира. Например, една инвестиция в образованието, в каузи, които подкрепят образованието, всъщност е инвестиция на организацията също така в нейното дългосрочно добруване. А защо трябва да е или, когато може да е и? Това също е добър отговор.